При мен е следващия представител от школата на играч.com, Кокиньо. Здравей, Кокиньо, как се чувстваш? Уникално. За първи път ми е жив турнир, така че който му е за първи път знае как е било. Вълнуваш ли се? Да, нормално е. Нормално е да се вълнуваш. Между другото, да съобщим на нашите зрители, че историята на Кокиньо може да прочетете на start.igraч.com. Кажи ми малко повече, чувстваш ли се вече достатъчно добър, за да участваш в този турнир? Ами, поради това чувство съм тук. Макар че не играя отдавна на покер, няма още 2 години дори. Дали ми е правилно чувство, ще видим след края на турнира. А смяташ ли, че ще стигнеш по-далеч от твоя приятел Айрамен? С него сме си казали да се видим на финална маса. Пък там, каквото стане. Искрено ти го пожелавам и на него, и на теб също. Видя ли си вече масата и страх ли те от някои от играчите там? Да, видях на 7-ма маса съм. По данни, които получих, има доста добри играчи на нея, но ако сядаш някъде с чувство на страх, по-добре не сядай. Нямам такива чувства. Много ти благодаря за интервюто и много късмет ти пожелавам днес и дано се видим утре, а и на финалната маса. Благодаря ти и аз.